Не съм впечатлен общо взето от местните шофьори, доста слаби. Напомнят на тези в Бургас общо взето. Така наречените летни шофьори, нали? Този старт-стоп. Изключваме го. Когато шофираме, няма как да мине без музика. Както казах, шофирането от другата страна на пътя или на автомобила, както предпочитате, нали си има своите предизвикателства. Вече сме в автомобила. Малко да позагрее двигателчето на този силен представител на автомобилното строене. Да му фъкнат буталата. Така, както виждате, в Малта нещата са от другата страна. За разлика от останалите места в Европа. Мен беше за първи път, когато пристъпих преди месец. Не бях се подготвил, не бях подготвен. Беше изненада за мен, неочаквана, че волана ще е от другата страна, че движението ще е от другата страна. Но си казах, че не е кой знае какво. Обаче се оказва, че явно е кой знае какво, когато цял живот си карал там. Трудностите, които представляваха за мен в началото, скоростния лост, очаквах първа да е към мен, нали? Т.е. да се реципрочне движението на лоста, но не. Лоста си е както при нас. Нали, първа си е наляво, втора под нея, трета, четвърта и така. Реално при мен, ако аз исках първа да е на място на пета, втора да е задната, но не. Нали, така би било по-удобно за мен и за изтормозния ми мозък. Другото, което е значително, нали, време от нея да свикнеш с габаритите на колата, седейки отдясно да преценяваш, въпреки че колата е изключително малка, тип сапонерка. Направо не знам на кой му трябва да правя такива коли. Но тук в Малта, може би 80% от автопарка е такъв, разбира се, поради географията и структурата на самия остров. Тесни улички, малки, няма много места за маневриране и като цяло резонно, логично хората карат малки автомобили с малки двигатели, компактни, хеджбеци, с по две врати, малки. Тук там има някой друг седан, комби не съм видял, джип пък въобще. И така, общото това е накратко, но се свиква се. Няма да крия, 2-3 пъти качвам на броуджера колата. Бяха качил и няколко пъти ми се случва първа, втора вместо трета да отида пак на първа. От кия ще ме извиняват, но това е. Така, достатъчно приказки, да тръгнем там, на където съм се запътил и горе-долу ще ви говоря по пътя да придобиете представа какво е да карате в Малта, да шофирате в Малта. Така, нашето пътуване... този този старт-стоп. Изключваме го. Това е една от системите, които не мога да понасям. Познавам се. Така, нашето пътуване започва... Да, нека да бъдем тихи. Ето от тук се изключва. Не. Ти, може би? Apple Music, но... Искам да си тиха. Ага, е от тук. Добре. Така. Така, нашето пътуване започва от един крайен квартал за Малта и се движим посока централните части. Валета, Мсида, Гзира, това са имена на районите в центъра.
Разстоянието е 15 км по GPS. В нормален ненатоварен ден това отнема около 20 минути. В час пик сутринта и вечер, след като всички се приберат от работа, отнема между 30 и 45 минути. Някой път се стига и до час. Особено ако се хванете за някой автобус или камион, каквито доста има тук. Интересно е да се спомене, че градският транспорт в Малта е много силно застъпен и се оказва, че е безплатен за местни жители, които имат адресна регистрация. Този искаше да се блъска в автобуса, но успя да спре на мокрото. Хората бягат, други отиват да учат. Да, на транспорта, който е градския, си е напълно безплатен за местните. Така че доста автобуси има. Тук нещо се случва, човека просто гази. Да, другото е валяло цяла вечер. Другото, което се струва да се спомене тук, Малта е на кота 0 реално, което ще рече, че всеки път като вали, улиците стават като реки. Общо взето канализацията не може да смогне. И даже мен се налага пред няколко дена. Буквално горката Кия беше залята до прозорците, буквално до прозорците. Цяло чудо е, че след това двигателя работиш както трябва. Не знам, се помисли, че съм я отдавил. Че това е пък, нали, минуса тук, че като вали, работите не са много оки-доки. Но пък градския транспорт е окей. Но ние не сме в градския транспорт, ние сме в автомобилния транспорт. И да се върнем на тая тема. Какво е да шофираш тук? Ами не е най-приятното. Не е най-приятното преживяване шофирането в Малта. Причините са няколко. Ще започна с това, че наистина уличките самите са много тясни. Пътища са тясни, дори като магистрали няма, но такива по-основни пътни, вижте какъв голям камион. И наред с малките улички, с колите и цялото движение се затапва просто, когато камиона кара с 20. Та, улици са малки, пространството е ограничено. Това е едният фактор, който пренася за неприятното преживяване зад волана в Малта. Иначе самите пътища са в хубаво състояние, просто няма възможност да се кара. Другото, което на мен прави впечатление, прекарвайки последния месец тук, шофирайки всеки ден, самия остров изглежда да е пренаселен. Поне за мен, прекалено много коли, прекалено много хора. Аз съм шофирал на доста места из целия свят, на доста острови, на Малдивите, в Сейшелите, в Тайланд, на Пукет. Там между също бяха отясно, така че излагах. Това ми е за втори път, но тогава карах автоматик, затова не ми беше такава драма. Къде? В Бахамите, на Карибите съм карал, Бермуда и общо взето навсякъде е средно спокойствие, няма такъв натоварен трафик, но тук има много голяма концентрация на хора, които се живеят, работят, има много възможности, има много университети, работни места, висок стандарт. Да знаете, в Малта не е евтино, стандартът е висок, да го имате предвид. И като че ли има прекалено много автомобили за територията, на която шофираме. Много гъсто. И това също го прави така натоварено. Като казах само висок стандарт, малко да се отклоня от темата, въпреки високия стандарт, горивото е изключително ефтино. Литър бензин е между 1,27 и 1,30 евро. Дизелът е горе-долу на същата цена, което го прави повече достъпно. Имайте предвид, че ето камионът тук дава път на движението, което между другото ме изумява, защото аз съм с лоши впечатления от навиците на шофьорите, но за това малко по-късно. Да се върнем на цената на горивото. Тя е изключително достъпна, имайки предвид високия стандарт. Тук средната заплата е между 300-500
3600 хиляди евро. Така че цената на горивото е повече от достъпна. За разлика от Европа, нали, включително България. Така и да се върнем на другите фактори, които, както казах, допринасят за неприятното шофиране. Образуват се огромни етапи, огромни колони сутрин. Днеска някакво изключение. Може би защото тръгнах по-късно. Може би защото е валяло. Нямам представа. Но сутрин, в сутрешния час пик и след обяд, след 5 часа, когато хората свършат работа, просто е пълен ужас. Пълен ужас. Тези 15 км, както казах, отнемат почти 1 час, 45 минути час. Нали? Сега да пресече 30 минути. Но нещата можеха да са една идея по-добре. Сравнявам го с натоварени места, например в Истанбул. В Истанбул има изключително много хора, също изключително много хора карат автомобили, но там задръстваните не са чак такива брутални, освен ако няма някакъв инцидент или нещо, проверка на полицаите на пътя. Там задръстваните, нали, колите се пъплят, нали, вървят, защото се кара с газ, хората се бутат, карат, нали. Тук не е така. Тук се получават едни колони и стоиш в колоната и дремеш. Или друг, когато тръгне да се кара, нещата са много монотонни. Кара се с 20, въпреки че ограничението на повече места са 50-60. Тук държа да ви покажа, не знам дали се вижда, това са полицаи. Това е плюса, между другото, към който ще се върна след малко. Това е един от плюсовете да караш в Малта. Но първо искам да кажа защо се получават тези големи колони, защо това туткане се получава. Това се получава, защото просто уменията на шофьорите тук са на много ниско ниво. По български се едно баба ми кара. Нали? Никога не съм разбирал хората, които си взимат автомобили и не ги карат. Идеята на автомобила е да стигнеш по-бързо от точка А до точка Б, нали? И с някакъв багаж да се натовариш. Нали, хората са дали някаква скорост 50-60 км, тук в случай 50. Ние караме с 20 в момента. Нали, това туткане образува колони. Нали, ако ще караме с 20, има колела, кънки, ролери, скейтборди и всякакви други приспособления за предвижване. Така че да, това е един от факторите, който обуславя трудното предвиждане с автомобил. Отделно ситуационната осведоменост на местните шофьори е под всякаква критика. Нали, кога да пуснат някой, кога да спрат, кога да потеглят. Тут са масово, като се иска да кажа, масово са забили на телефоните, кога трябва да се кара малко по-бързичко, самотаме, кога трябва да се спре, пък тогава, нали, по-бавно, пък тогава се натиска. То всичко се прави противоположно. Не съм впечатлен общо взето от местните шофьори, доста слаби. Напомнят на тези в Бургас, общо взето. Така наречените летни шофьори, нали. Но най-големият проблем е, че наистина ситуационната осведоменост на шофиращите тук е много зле. Няма да те видят, няма да се усетят, никой не си гледа огледалата. Общо взето работата не е много окей работата. Но пък от друга страна, на всички ключови кръстовища, кръгове или нормални, когато има час пик, т.е. дори да няма, те полицаите седят там на кръстовищата, разстановани са по всички основни пътни възли, така да се каже. И вече ако трафика се дигне прекалено с забатачи нещата, и те влизат в ролята на регулировчици и това значително облегчава нещата. Но и дори тогава, както казах, съм ставал свидетел, човека пуска колите, те седят, гледат, нали, полицаи ги пускат, те седят и пождаят някъде там в нищото. Или обратното, той му казва да спре, той обаче се гледа там, си мисли нещо и не успява да спре. И се получават интересни ситуации. Така че от един месец шофиране тук не ми е най-приятно. Тогава трябва да се кача в колата и знам, че е час пик. Не
ми става много приятно. Но това е, трябва да се кара, нали, когато човек трябва да се предвижва. Това е общо взето като цяло. Иначе, нали, джип, за първи път виждам джип, SUV, браво. Иначе, за самият тип на автомобилите, както казах, малки са повечето. После ще направя една разходка, нали, ще ви покажа по паркираните автомобили, може да се ориентирате за какво става въпрос, но ето Fiat Uno Punto има пред мене, Ford Fiesta, аз съм в Kia Picanto, която въобще не е пикантна. Общо дето тази Kia е вълнуваща, колкото пакет с бял ръс, нали? Да, става. Абе за условията, за реалността, тук колата се е повече добре. Харесва ми, че е сплесната отпред отзад и навсякъде може да се паркира. А паркирането, да, за разлика, пак сравнявайки го с Бургас, Пловдив, София, Варна, с техните прословути сини зони, нали, и така нататък. Тук паркирането е като проценти, сега не мога да говоря със сигурност, но по това, което аз съм видял, 70% е безплатно в най-дълбоките централни части. Е платено, като имаш право до час обаче да се плащаш до час. Благодаря, ето. Аз съм дал мигач, той човек иска да се пуска. Няма проблем. Така са тук. Шофьорите лоши са. Че да, паркирането е платено само в най-дълбоките централни части. Навсякъде други в централните части има, нали, осигурено безплатно паркиране, ако се намерите място. Общо дето гледате маркировката на асфалта, ако тя е бяла, паркирането ви е безплатно. Ако е зелена, значи се плаща. Плащането не мога да ви кажа как става, посредством какъв метод, понеже не съм спирал на такова място. Но това винаги може да се провери. Всъщност ще проверя и ще ви кажа. Така че и места се намират сравнително лесно, имам предвид, ако, нали, не сте пристигнали вече късно. До 9 часа общо се намират места за паркиране. Това е относно този аспект. Ето тук пак има полицай, който е готов, ако се наложи да се намеси. С толкова много приказки си кара малко наизуст, не гледам GPS-а. Да, ето минаваме покрай бензостанция. Дизел е 1,20, 1,21, бензина е 1,31, 1,34. Значи вие си направите сметката. При този стандарт, при нашия стандарт, кой какво плаща. Друго нещо за движението тук. Лява, дясна лента, нали, тук сме наобратно, т.е. дясната, нали, така наречената бърза лента, лявата ви е, нали, нормалната. Много често обаче това не се спазва и в двете ленти се кара бавно. Макар че тази сутрин така ми прави впечатление, че хората карат така както трябва. Явно са ме чули. Да видиш, или закъсняват. Може би и двете. Иначе приятно, живописно е да се шофира в Малта. Много зеленина, много старинна архитектура. Красиво е, но трябва да се внимава просто. Защото шофьорите наистина, останалите участници в движението, уменията им са ниски. Съжалявам за по-чувствителните. Старая се черпака да не е много остър съсипването, но това е реалността тук, нали? Сега някой може да се засегне, но аз гледам съм максимално обективен. Тук се кара на спирачка, за разлика от, например, Истанбул, където се кара на газ, нали, за да се случват нещата. И другото е, че тук просто хората карат и спят. Както казах, ситуационната осведоменост е зле. Така че трябва да бъдете внимателни.
И другото, което забелязах, никаква толерантност. Никаква. Значи, някакви много малки изключения. Натискат се, бутат, общо взето пререждат се. И като пуснеш някой седи и да гледа като теле в железница. Сърдят се. И така. Ние вече така, докато се приказваме, взехме, че преполовихме половината дистанция. Остават ни близо 6 км. Аз стоям в Валета. Там ми са ангажиментите. Още 6 км ме до Валета. За сега трафика е благосклонен към мен. Което е добре. Никой не му е приятно сутринта да си губи времето в кисане в автомобила. Ами това е, драги зрители, драги приятели. Ще се включа пак относно паркирането и ако сте нещо много интересно да ви кажа. Отделно може би ще деля няколко минути да ви кажа и за колата, която шофира, но тя не е кой знае колко интересна и важна, но ще го направя просто за обща информация да имате. Когато шофираме, няма как да мине без музика. Нали, в конкретния случай обаче, ако сте в Малта и не може да се свържете телефона към колата или по някаква друга причина да се налага да слушате радио, нали, местните радиостанции са просто потресаващи, нали, меко казано. Какво имам предвид по това? Имам предвид, че 60% от времето са реклами, предавания, джабра-джубра, къде на италиански, къде на малтийски, къде на някакви други езици. Общо взето музиката е кът. Ако я има, тя е потресаваща. Да спам в подробности. Такива ужасни радиа не съм слушал никъде през живота си. Тук ли бяхме? Да, тук нагоре, без мегач, но няма проблем. Да, не, всъщност има проблем. Пускайте си мегачите, това е хубаво. Просто аз понякога се разсейвам, както и нали всеки човек. Но мегачите е хубаво да се пускат, но да се върнем на радиостанциите. В Малта радиостанциите не са окей, така че нали, ако ви се слуша музика, се убедете, че има опция колата да се връща телефона и да се пускате музика по ваш избор. В случая аз съм си вързал iPhone-чето и слушам Cypress Hill. Не, в случая GPS, за който ми говори някакви работи. Добре, нека да покажем музиката да я чуят хората. Ето. Нали, кой който му харесва, нали? Според настроенията, вкуса, разбиранията и така нататък. Че това е. Радията тук също са потресаващи. Да минем от тук. Малко да ви покажа хубав пейзаж. Такъв нещо като селски пейзаж. Да, типично островитянски пейзаж. Тук така да отбележим на доста места, нали, извън нормалните пътища, по които се кара. Има и такива пътища, които пресичат напряко, като този, но с тях трябва да бъдете много внимателни, ако ви се налага или се попадете на тях. Защо? Защото те от една широчина стават доста тесни. Тоест тесни широки, от тесни пак стават широки. На много места има такива огледала, не знам дали се вижда на камерата, за да се вижда, има такива малки пътчета, перпендикулярно разположени, откъдето изкачат автомобилчета, разбира се, както ви казах, че намали малко музиката, както ви казах, местните шофьори не са много, нали, окей, като цяло, във всеки един аспект от шофирането, така че очаквайте от такива малки пътчета странични да ви се включват изненадейно някакви колички, моторчета, нали, затова е хубаво като цяло и крака да ви е на спирачката в повечето време.
Просто самото каране да се случва без подаване на газ. Много, доколкото е възможно. Тези десни пътища, като този, нали, които напреко пресечат острова, наистина вършат работа. Нали, особено когато на стандартните пътища, които са от пътната мрежа, са задръстени, с голямо движение. Нали, те са опция малките, така, задни улички, така наречени. Но просто трябва да имате едно много, защото това е двупосочно. Това, нали, е двупосочно. В случая няма реално как да бъде, затова се кара бавно и с повишена доза внимание, за да не станат поводи за запознанства, така както им казвам аз. Нали, ма ти как си, къв си, що си? Ето човека... пусна мигача, ма накрая, нали? Няма проблеми. Мигача преди това се пускам, а сега аз не мога да го коментирам. Предположение, че аз някой път не пускам, признавам се, аз съм човек. Ще правим грешки. Важното е човек да е наясно. Много казах човек. Допуснах тавтология. Това на литературен език значи повторение. Да, всеки прави грешки, доста, нали, път се случва да не видиш някой, да не пуснеш мегач, но всички сме хора. Важното е човек да се учи от грешките си, да не съди другите и следващия път да се опита просто да е по-добър, нали. Да, пак изпадам в някакви дълбоки теми, ето сега тук нещата разминават. Нали, като са малък колите става, но някой път като е камион и кола, защото тук минават и камиончета. Те няма откъде да минат. Автобуси, камиони и те са по тесните улици, на тях не им е лесно. Като цяло шофирането в Малта е тегаво занимание. Тегаво занимание се. Не е от най-приятните сравнения с други острови, където съм карал. Нали, по Кариби, Бахами и така нататък, гръцки острови. Сега тук е интересно. Намаляне. Ето е намаля човека. Махаме му и продължаваме. Важното е да сме си толерантни на пътя. Това е друго, което иска да ви спомена. Как доста интересно. Хоп. Малта. Иначе тук вече си е лято. Колко градуса? 20 градуса. 20 градуса. 13 март. Не е лошо. Тук хората трябва да се внимават, има доста пешеходци също. Както казах, шофирането от другата страна на пътя или на автомобила, както предпочитате, нали, си има своите предизвикателства. Позицията на скоростния лос, разположението на предавките, просто дясна ръка на волана, лява на лоста, не е като лява ръка на волана, дясна на лоста, нали, когато говорим за десничари. Нали, просто разположението, размерите на колата се усещат по съвсем друг начин, когато сте от шофьорската страна от дясно. Огледалата се гледат по различен начин, изисква време да се свикне. Но най голямото предизвикателство си остава къде да се позиционирате на пътя. Всичко е наобратно общо взето. И като цяло, когато има движение пред вас, нали, има други коли, които да следвате, това не представлява чак такъв проблем, понеже, нали, следвате потока с автомобили. Но когато сте сам, монами. Например, на мен доста често ми се случваше, даже дори още сега ми се случва след един месец, да влизам в насрещното, особено на някоя пресечка, когато се включвате в движението, по навик се завивате там, където сте свикнали, се оказвате, че сте в насрещното реално, а не сте във вашата лента. На кръговете също, нали, наляво се насочвате вместо надясно. Общо взето си е малко така предизвикателство за сетивата, ако така може да се скажем. Но се свиква, нали, човекът има желание, просто трябва да сте една идея по-концентриран, понеже малко или много, когато говорим за вече шофьори с много опит, аз даже мислих, че опитът ще им помогне, но реално подсъзнателните навиците вече са натрупани, нали, механиката, самата моторика на движение се чисто автоматична, нали, без да замисляме, но тук шофирам, се хващам, че шофирам така
не е автоматически, ами реално ги мисля сега какво ще хвана, на къде ще сложа ръката в волана, къде трябва да се позиционирам на пътя, нали, тези неща колкото и, нали, да карам всеки ден, все още ги мисля, нали, понеже е чисто различно. Мозъка е свикнал цял живот с едни модели на управление, сега съвсем други. Тоест, интересно, аз го приемам като предизвикателство. Не е невъзможно, кара се, свиква се, но не е така, както сме се свикнали ние. Тук вече може да забележите, че сме в час пик. Нещата са по-натоварени, трябва по-внимателно да се кара. Предпазливо, повече се предвиждат нещата. Но ние мотористите сме свикнали нещата да ги виждаме преди да се случват. Нали, говорим за шофиране в градски условия. Това е едно от нещата, едно от уменията, които трябва да... Дори не е мотористите, да всеки един добър шофьор е като умение добре да ги вижда нещата преди да се случват. Да ги предвижда, така да се каже, кой къде ще спре, кой евентуално може да го засече, просто да вижда шофьорите, кой си гледа в телефона, кой блее баерите, кой е концентриран, кой ще го пусне, кой ще го види, кой няма да го види и такива неща. Доста аспекти са. И моят съвет е, когато се озовете така в натоварени градски условия, просто да си дадете, да забавите една идея скоростта, мисленето да се вдигне, нали, реакциите, ситуационната осведоменост, да наблюдавате, нали, по-бързо тези процеси да се случват, нали, чисто в главата, нали, и визуално, а реално по-бавно да се кара, нали, чисто физически по-бавничко да... Нали, тогава човек има време за реакция. Когато мисли бързо, действа по-бавно. Повече време за реакция. Особено ако не познавате пътищата, не познавате особеностите, нали, завоите, ако щете, нали, моделите на поведение на местните шофьори, понеже те се обуславят от много фактори, културата, навиците и така нататък. Например, ако отидете шофьорите в Германия е друго, в България, в кой град също е различно, в Истанбул, място с място не се прилича, имат някакви допирни точки, но като цяло всяко място си носи своите особености и просто човек трябва да се даде време да свикне, или когато става въпрос за по-дълъг престой. Сега, ако сте за малко, ден да мине, друг да дойде, гледате да оцелеете, да нямате инцидент. Но като цяло един така общ съвет е просто една идея по-бавничко, не карайте на изуст и бъдете изцяло потопени, концентрирани в шофирането. Нали, говоря, то като цяло това е хубав съвет, но особено важи с двойна сила, когато сте в чужда държава, чуждо населено място, законите са други, така че на никой няма да му е приятно да попадне в инцидент в чужда държава. Или пътно-транспортно происшествие, дори то да е някакво минимално. Така че просто бъдете по-ангажирани с шофирането на чужди места. Тук има полицаи с мотори, следят. Както казах, това ми прави хубаво впечатление, че на товарените места винаги има полицаи, които при нужда се намесват. И то се намесват както трябва. Слънцето надпече доста. В Малта вече, въпреки че сме едва началото на март месец, си е вече доста приятно времето. 16 градуса, до 20 стига през зима. Че да, определено не е приятно да се кара тук, но пък прави добро впечатление, въпреки слабата култура на шофиране. По-скоро не култура, умения. От друга страна пък полицаите на пътя са много адекватни, това да направи впечатление, наистина подпомагат така значително трафика. Да, иначе когато говорим за умение шофиране, любимото ми е блейките, блеенето на баери. Човек е тръгнал да кара, но той просто не е на себе си. Нито е в колата, нито наблюдава какво се случва на пътя. Например, светва зелено, той седи, чопли си носа, или светва червено, той си минава.
такива интересни неща. Друго, което се струва да се отбележи, на доста места, това сега се води като тип магистрала, нали? То реално е околовръстен път. Но по такива отсечки, нали, ограничението на скоростта е вдигнато от 60 на 80, не знам дали се вижда на камерата, но 80. И тук обаче на такива така наречени скоростни отсечки има и камера. Тук що минахме. Камерите, те са обозначени, то доста добре обозначени. Има предупредителни знаци половин километра преди това, през 100 метра казват има камера, намалете. На самия асфалт има маркировка, която пише на английски на бавно. Нали, т.е. няма някакви изненади. Не съм видял за този месец, който шофирам тук, не съм видял полицаи да седят някъде на скришка мишка, да чакат на посия, такива неща. Нали, има само това, което аз съм видял, е само стационарни камери. Вероятно имате такива мобилни или тип пистолети, но аз такива не съм видял. Общо взето това е, надявам се да съм ви бил полезен. Това са аспектите на шофирането на този остров. Доста така населен остров от къп автомобили. Тук човека пусна си мигача, ама така без да погледне огледалото. Но когато сме ангажирани, вниманието не е ангажирано, успяваме да реагираме своевременно. Сега в случая, ако бях на телефона и да се блея нещо такова, ще застане инцидент. Нямаше да успя да реагирам, човека просто се хвърли върху мене. Но аз бях готов и успях да спра своевременно. Да се върнем, това е общото в Малта. Не е най-приятното. Час пик е сутринта, може би от 7:30 до към 9 така има доста движение и сега вече след обяд в момента е 4. Сега не сме в същинския час пик, но да кажем от 4:30 до към 6 е тежки задръствания. Сега хващам точно началото, мисля, че ще се измъкна. И като цяло не е приятно. Извън тези часове движението се осъществява нормално, няма някаква драма. Състоянието на пътищата е добро, няма нужда от някакви винетки, тол такси няма. Просто острова навсякъде на където тръгнеш се на детски, всичко те на 10 км, максимум 15. Не е кой знае колко голям. От края до края се стига за половин час общо взето. Това е. Паркирането е свободно, просто пространства са малки, тесни улички, много често има двупосочни улички, нали, които реално може да мине само една кола и там е неприятно, понеже трябва да се изчаква, нали, само от начало на улицата, стават пашки, колони, но това е реално след на острова. Както на повечето острови, примерно в Гърция съм карал на Закинтос, на Миконос, на такива места няма какво да очаквате, кой знае какво от инфраструктурата, от пътищата. Тесни са, просто пространството е ограничено. И затова, ако ще наемате кола, нали, съвета ми е да е по-мъничка, нали, икономичен клас. В случая тази Kia Picanto, колкото да е незрачна, колкото да е неудобна и така нататък с слаб двигател, тя всъщност е перфектна кола за тези условия. Единствено, което, нали, като вече по-така съществен минус е багажното отделение, защото е почти никакво. Дори ако, нали, отида на пазара до Lidl или където и да е, не мога да събера кой знае какво. Нали, има и задни седалки, по задни седалки могат да се наредат, но ако сте с деца и така нататък, тази кола не е много удачна. Но за това, което е, се върши чудесно работата. Не забравяйте да ни гледате, да се абонирате, лайквайте, споделяйте. Нали, ако искате да гледате още подобни информативни видеа, това ще помогне наистина. Ако се абонирате, ако не споделяте, ще виждате нови интересни дестинации, различни автомобили, различни приключения, наред с всичко останало в канала, което предоставям. Така че благодаря за
вниманието, бъдете здрави и до нови срещи!